Голяма част от работата ми винаги е била свързана с екологията. Това е моето сегашно работно място, което считам за голям лукс. Това е една стаичка, която се намира в нашата работилница за палатки. И аз така я узурпирах за мое лично работно място. Много съм щастлива, че я има, защото до сега винаги съм си работила в къщи само на една маса, пък сега имам цяла стая. Винаги са ми били предизвикателни проектите в независимия театър и особено частта с намирането на нови пространства за театър. Така, едни от любимите ми трудни места за театър бяха Софийска минерална баня, Кино Македония, мазето на Арт хостела, мазето на Художествената академия. Изключително интересно е адаптирането на едно такова пространство за целите на едно представление. Също по отношение на такива пространства винаги много ми е интересно и това как след това се адаптира друго пространство за едно представление, което вече е създадено, нали, в алтернативно пространство, защото много често тези представления пътуват по фестивали в други градове и така винаги ми е много интересно колко се променя едно такова представление и колко се запазва от него. Винаги атмосферата е много различна. Например, Прайхидно попътува доста и се игра на много различни места. Така е едно много интересно наблюдение върху тези представления, които пътуват.
Времето на този проект е 2 години, т.е. разказва за животни места, които са ми направили впечатление в рамките на тези 2 години. Винаги много съм се радвала, когато срещна някое животно просто така в природата. Това обикновено са срещи с спирки, на които аз оставам дълго и после ги помня много. Любопитно ми е винаги да разбера как живее това животно и защо е на това място. Така се появи тази информация, заедно с едно голямо притеснение, което е, че на много от местата, на които обръщам внимание, има някакъв проблем. Обикновено популациите на животните намаляват или пък местообитанията им се стесняват и всичко това е свързано. Оказва се, че в рамките на един човешки живот, така като се замислим, може да разрушим необратимо много екосистеми. И това за мен е много тъжно. Затова някакси намирам смисъл в това да бъдем шумни по отношение на баланса човек-природа и така да се опитваме да инспирираме и да се променяме по отношение на действията си с природата. Лупата фокусира сенките, които изображенията правят. Проектирани на стената, те променят формата си спрямо фактурата и текстурата. Всъщност съчетавам 2 неща. Наблюденията ми на малки групи животни, непринудено видяни в природата, и сценографския похват за изобразяване на светлинна картина на принципа на театралните глобуси, които аз много харесвам. Историите са кратки спомени за срещи в природата. Те ще могат да се чуят в галерията чрез мобилен телефон и сканиране на QR код. Богдана Котарева ми помогна, всъщност нейния глас ще чуете. Плешиви ибиси, соус маса, Мароко. Да се будя всеки ден на различно причудливо място е време, което смятам за спечелено. Тези 8 сенки ще разкажат за 8 срещи на различни места. В тази декемврийска сутрин устните ни бяха солени от изпаренията на океана. Смешно прекрасни лъскаво черни птици невъзмутимо накацаха пред колата ни в резервата Соус Маса, Мароко. Така както са кацали преди около 300 години в България. Днес колонията на плешиви ибиси в Мароко е 700 птици, а световната им популация е само 2000. Каква чест да видя около 60 от тях. Те крачеха и ровеха в земята със смешните си човки и рошавите си перчеми.
и привидно изобщо не ги интересуваше, че изчезват. Ето тези плешиви ибиси, изключително много се зарадвахме, когато ги видяхме. Беше много красива мароканска сутрин по време на едно наше пътуване през декември в Мароко. Тогава имахме месец, през който обикаляхме на палатка в цяло Мароко. И беше едно пътешественическо време, за което сега си мисля доста често. Това да поживееш близо до природата за известно време за мен е много ценно. Виждаш много неща и някак си като че ли всичко става по-бавно и времето винаги е достатъчно. И аз много си почивам по този начин, защото някак си разбирам в колко забързан свят живеем и колко натоварено ежедневие имаме в града. Енки Потолпа обръща внимание точно на това, че светът е много хубав и че може да получим удовлетворение просто от него и без да се опитваме да го променяме, да го презастрояваме и да го моделираме по някакъв начин. Просто може да му се наслаждаваме и да му се радваме и ще намерим много хубави неща в него. Изкуството е доста чувствително към темата за екология. Може би първите проекти, които са свързани с екологията, са още от 60-те години. Тъй, че има вече голям опит, изкуството с тази тема и тя така се нарежда почти до вечните теми. Сега се сещам за една инсталация на Greenpeace. Със сигурност абсолютно всички сме я виждали. Това е тази инсталация, в която един пианист седи на една платформа и около него се срутват лениците. Изключително красива и много чувствителна инсталация към проблемите. Тъй, че има много примери за това. Голяма част от работата ми винаги е била свързана с екологията. Даже още дипломното представление, което направих в академията, беше за една природозащитна акция. Текстът се казваше "Тунелджи" на Дон Дюинс и всъщност беше за това как студенти копаят тунели, за да могат да спрат изсичането на една гора. И така, появяват се такива проекти доста често около мен. Корморани, Дуранкулак, България. На 29 април миналата година пътят ни заведе на самотният 3-километров плаж на Дуранкулак. Черна непрекъсната линия от летящи птици копираше хоризонта. Много от тях накацаха на плажа вечерта, не намерили гнездата си над изсечените дървета в Дуранкулашкото езеро.
През март 2020 година мониторинг на БДЗП засича 180 гнездящи корморана в дърветата над езерото. През май 2020 година те са единици. Тъжно, недопустимо тъжно. Кормораните сушат крилата си преди полет. Много е забавно. Гледала съм ги десетки пъти, обикновено стъпват на някоя скала, разперват крилата си и точно когато вече има резултат от сушенето, ги залива нова вълна. Винаги изглеждат много отчаяни от това, но пак заемат поза и така с часове. Изключително забавни са.